Благодаря ви, че имаме тая възможност да славираме Своето свято име. Амин. Господи, днес църквата ти спомня за смъртта на Свети Йоан Кръстител. Отрязах му главата, но той остана верен до смърт. Твоя предтеча. Господи, ти също стоя верен на Голгота на кръста за нас. Амин. И ние те молим, Боже, да покажеш милост сега към нас грешните. Алилуя. Прости греховете ни, които ви вършим, както се помним до днес, Господи. Сестра Маргарита има проблем. Молим те, тая херния да се стопи, ти си мощен и силен. Аз съм свидетел на човек и царен от херния. Моля те и нейната херния да се стопи, да бъде царена, и също така да се нормализира желязото, защото без тия неща не могат да направят операция. Господи, молим те за тази сестра Галина, която е болна от рак на белия дроб. Милост, Господи. Тя е минала по мирния договор и е сключила мирен договор на грешника с Небесното Царство. Да, Господи. И сега ние, като се съединяваме с Божия Дух, в името на Господ Исус Христос, ти заповядваме, княже на болестите, душе на рака. Тази жена е сключила мирен договор с Небесното Царство и ти повече нямаш работа там в нейното тяло. Напусни тялото на Галина. Освободи белия дроб. Моля те, Господи. Иди там, където Бог те определил място и не се връщай. Алилуя. Обче святи и праведни. Ето ти, вярвам, това беше твоя глас от небето, който от сърце приеми мирния договор. Ще бъде изцелен от всяка болест и от всяка немощ и рака. Амин. Галина е сключила мирен договор с Небесното Царство. И сега те молим и тия твои думи да дойдат върху нея. Да, Господи. И тя да бъде изцелена от рак. Алилуя. Да бъде изцелена от рак на белия дроб. Да дойде и да свидетелства. Жената е изповядала пред сестра Маргаритка, че умира. Но ти си възкресението и живота, Исусе. И затова те молим, Галина, да продължи да живее и да не умре. Алилуя! Но да бъде изцелена в раните на Исус. Господи, молим те и за Йордан. Той е писал некробележка, има материални нужди. Ние те молим, Господи, да му помогнеш. Той наистина е сираче, но да се хване някъде на работа. Не ти угодно здрави и прави мъже да стоят без работа. Моля те, ти да отвориш врата за него, за работа, да си изкарва прехраната. Помилвай го, Господи, смили се над него. Милост, Господи, сега за всеки един от нас, който има проблеми. Моля ти, изцели и моите крака. Да, Господи. Краката на Панталей. Амин. Нормализирай кръвното на всички, които имаме проблеми с кръвното. Сега издигам тази дреха на една сестра от Голеч, която също е болна от рак. Милост. Господи, тази наша сестра е Твое дете и ние те молим да ни дадеш дух на покаяние. Милост. Каквито смъртни грехове е извършила през живота си, да ги изповяда пред сестрата или пред някои, който иде да остави греховете, да се смири, да се помоли. И ти си ни обещал, ако людите, които се наричат с моето име, се смират и започнат да се молят и изповядат греховете си и ги оставят и се върнат всичките си лоши пътища, ще простя греховете, ще изцеля болестите. Затова те молим и за тази сестра. Освети тази дреха. Освети тази дреха, Господи. И когато бъде облечена и поставена на тялото ѝ, заповядваме в името на Отца, Сина и Светия Дух. Душе на рака, напусти тялото ѝ. Освободи тялото ѝ. Напусти
Духа й, напусти душата й, напусти сърцето й, отиви там, където Бог ти е приел място и не се връщай. Господи, ако върху нея има наследствено обременено поради проливане на невинна кръв от нейни родители и роднини, молиме те, покрий всичко с Твоята кръв. Ако има клетви, заклинания, магиосничества, направи ги нищожни. Да, Господи. Унищожи ги, Господи. Мил. И помилвай я и спаси и цирия. Слава да бъде името Ти. Сега те молиме да благословиш нашето събиране. Да, Господи. Да бъде за наше насърчение, за наша радост. Амин. Това, което четем, това, което говориме, Божието Слово да се вселява дълбоко в нас. И така ние да бъдем със Словото и Словото да бъде в нас. И Ти си ли обещал, че ако това пребъдва в нас, каквото и да поискаме от Отца, ще ни бъде. Затова те молим и дай ни от с Дух и Истина да те славим, с благодат да пеем, с благодат да говорим, с благодат да слушаме, с благодат да се молим и всичко да бъде под Твой контрол, на Твоя слава. Амин. Господи, ето, помазвам тази дръжа, която символизира тялото на тази наша сестра, болна от рак, в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Тази дръжа да бъде осветена и сестрата да бъде осветена. И когато тази осветена дреха беда поставена в тялото й, да се разпръснат всички болести, зли и чисти духови, ти души на ръка, напусти духа й, напусти тялото й, напусти душата й, напусти дома й. Отивай там, където Бог ти е определил място. Амин. Панчо, да бъде според вярата й. Да бъде според вярата й. Ти на село на дърва се ли се топ? На село на дърва ли се топиш? На дърва, да. Защо? Защото те виждам да цепиш дърва, значи имаш сила. Ако имаш някаква немощ, ще се махнеш. Ще се махнеш? Да. Скъпи брати и сестри, моля да ме подкрепите в молитва за опазване на работното ми място от видими и невидими врагове и нападатели. Бог да ме укрепи на работата и да ми даде да придобия благоволение на началниците си. Амин. Благодаря за молитвите, в който е човек не знам. Брата и сестри, благодаря на Господа Исуса Христа за подобрението и укрепването на физическото ми здраве и за избаването от операция на щитовидната жлеза. Желая да ви споделя, че в дома си има голяма библиотека с книги, художествена литература. Баща ми беше дългогодишен печатарски работник в държавната печатница Георги Димитров. И тази книги предполагам, че са откраднати от него. Въпреки, че Бог с бащина загриженост ме съветваше тук в събранието чрез брат Петър Велев да се освободя от тях, аз все се отнасях нехайно към това, докато един ден се реших да се освободя и свърля книгите. От този момент лечението ми потръгна, започнах да се подобрява и сега се чувствам по-добре. Господ винаги иска да ни благослови с най-доброто за нас, но ние не винаги сме послушни Нему. Благодаря ви за молитвите ви, молитвената ви подкрепа. Бог да ви благослови и да ви даде крепко духовно и физическо здраве. Амин. За слава на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Сестра от Господа. Амин. Слава. А това? Брати и сестри, яви се голям проблем в работата ми. Моля ви да се помолим Господ да помогне за Неговото
разрешаване сестра Иоанна. Ще се молим и сестра Иоанна за работата и за всички други, които работят. Сега стъпе. Сега бяхте ли ви? 619 може ли? Благодаря за този хубав ден. Благодаря за твой честит ден. Грижи се за мен. Благодаря за всяко малко щастие. Благодаря, че с мен си се иде. Почнах точно време да се моля,
и всичко се оправи. Молитва, молитва, молитва пред Бога и нещата се оправи. Това е начин. Да, 833. 833. Любовта Божия е много голяма към нас, тъй щото ние не можем да я изкажем то с час. Христос умря за мен и за теб на Голгота, той стана жертва за Пилат търсеше и случай да го пусне, и юдеите обаче викаха и
казваха, а ако пуснеш тогава, не си приятел на кесаря. Всякой, който прави себе си цар, е противник на кесаря. Пилат като чу тая дума, изведе вън Исуса и седна на съдилището на мястото, наречено Литостротон, а по еврейски Гавата, което значи послано с камък. Тогава беше петък, пред Пасха, около 6-я час и рече Пилат на юдеите. Ето вашия цар! Ала те завикаха, премахни го, премахни го, разни го. Пилат им каза, вашия цар ли да разна? Първосвещениците отговориха, ние нямаме друг цар, освен кесаря. И тогава им го предаде, за да бъде разнат, и взеха Исуса и го поведаха. И носейки кръста му, той излезе на мястото, наречено Лобно по-еврейски Голгота. Там го разнаха и с него други двама от едната и от другата страна, а посред Исуса. А Пилат написи надпис и го постави на кръста. Написаното беше Исус Назарей, цар юдейски. Той надпис читаха мнозина от юдеите, понеже беше близо до града, мястото, тето Исус бе разнат и написаното бе на еврейски, гръцки и латински. А първосвещениците юдейски казваха на Пилата, надей писа цар юдейски, но че той каза цар юдейски съм. Пилат отговори, каквото писах, писах. Войниците пък, като разнаха Исуса, взеха дрехите му и ги разделиха на 4 дяла по един дял на всеки войник. И хитонът не беше шит, а изтъкан цял отгоре до долу. Тогава реколи се един другим, да го не раздираме, а да хвърлим за него жребие, чий да бъде, за да се сбъдне реченото писанието. Разделиха дрехите ми помежду си и за одеждата ми хвърлиха жребие. Тъй направиха войниците. При кръста Исусо стояха майка му и сестрата на майка му Мария Клеопова и Мария Магдалина. А Исус като видя майка си и стоящия там ученик, когато обичаше, казва на майка си, жено, ето син ти. После каза на ученика, ето майка ти. И от оня част ученикът я припря при себе си. След това Исус като знаеше, че всичко вече е свършено, за да се сбъдне писанието, каза, жаден съм. Там имаше съсъд пълен с оцет. Войниците напоиха гъба с оцет, а тянаха я на Исопова тръст и поднесоха на устата му. А когато Исус вкуси от оцета, рече, свърши се, и като наведе глава, предаде дух. И понеже тогава беше петък, юдеите, за да не останат телата върху кръста в събота, защото оная събота беше велик ден, помолиха Пилата да им пребият пищалките и да ги снемат. Тогава дойдоха войниците и пребиха пищалките на първия, както и на другия, разнат с него. Когато дойдоха при Исуса и видяха вече умрял, не му пребиха пищелите. Но един от войниците прободе с копия ребрата му и веднага изтече кръв и вода. И който видя свидетелствова и свидетелството му е истинско, и той знае, че говори истина, за да повярвате вие. Защото това стана, за да се сбъдне писанието. Кос негова няма да се изтроши. И пак друго писание казва, ще го погледнат, ще погледнат на тогава, когато прободоха. След това Йосиф от Ариматея, ученик Исусов, но таен поради страх от юдеите,
помоли Пилат да снеме тялото Исусово и Пилат позволи. Той дойде и сне тялото Исусово. Дойде също и Никодим, който беше ходил изпреди при Исуса нощта и донесе около 100 литра смес от смирна и алоя. Тогава взеха тялото Исусово и го обвиха в повивки с благовонията, както по обичая си юдеите погребват. На това място, дето беше разпнат, имаше градина и градината нов гроб, в който още никой не бе полаган. Там положиха Исуса поради петъка юдейски, понеже гробът беше близо. Амин. Амин. Тогава Пилат хвана Исуса и го пичува. Написано е само едно изречение. То. Но тук трябва да припомним някои неща, какво представлява пичуването. Според еврейския закон, 50 удара с камшик без един. Но плащаницата, торинската плащаница са изброили 90 удара. Сега има, ако отворите интернет, ще видите там, че философът не може тази плащаница от 2000 години да съществува, не може това, не може това. Но аз вярвам, че може, защото Бог като каже всичко може. Защото има такива мощи на светиите, които са от 2000 години и си стоят. Стоят си в Йерусалим, в Рим, на други места, тия мощи си стоят. Така че и Торинската плащаница, Бог е направил така, че тя да устои. Какво са представлявали ударите с камшика? Камшиците са били изработени от волски или пиволски жили, на края на които са били навързани парченца от начупени кости. Парченца от начупени оловни парчета и оловни топчета, за да може края да бъде много тежък. И когато са ударили Исус с тия камшици, тия кости и тия оловни парчета са разкъсвали тялото. И това всеки камшик се е отбелязал по плащаницата. И всичко това Господ е изтърпял. Една чета войници, не знам сега, някои пресилват нещата, един полк войници били губили. Един полк от 500 души, това е една чета, това са, ето ние четеме тук, че са хвърли жребие. 4 души са били, които са хвърли жребие за дрехите му, за да се изпълни писанието, нали? Хвърлиха жребие за дрехите ми. Всичко това, в Библията има около 300 пророчества за Господ Исус Христос. Около 300 пророчества. И сега, враговете, нали, има, нали, аз съм ги чел тия австрийски, германски философи, професори, които твърдат, че Исус така е нагласявал живота си, че да се изпълнява писанието. Обаче има един американски тълковател, не си спомням името му, но той казва, критикува ги тия философи, и казва, представете си, Исус е в утробата на майка си, вика, майко, трябва да отидем в Витлеем, че там трябва да се рода. Бързай да стигнем в Витлеем. Може ли всичко да се нагласи така? Той ли нареди тук да си хвърля жребия за... Той ли направи така да го пробудат, да не му чупат пищалките, а за да се изпълни писанието, кост негова няма да бъде счупен. И така всичките тия писания са се изпълнили, за да можем и ние, грешните човеци, да имаме тая надежда за вечен живот и той да
да плати цената за това, което ние заслужаваме. Тая цена, която ние заслужавахме, всеки един от нас. До един всички човеки ми грешат. Никой не може да има претенции, аз съм праведен, аз съм готов, аз съм такъв, аз съм и такъв, защото Библията казва. Всички се грешихме. Всички до един. И не сме достойни да се наречеме Божи чада. Но Той умра, страда и и ние получаваме вече това достойство само чрез вяра. Като повярваме, че всичкото това писание е по-вдъхновено и полезно за пука, за поправление, за наставление, за да може Божия народ, Божия човек да бъде употребяван за всяко добро дело, тогава, ако повярваме, получаваме това право. Да се наречеме Божии деца, Божии чада. И така Пилат го изведе и каза на първосвещеника: не намирам вече състърнения венец с багреницата. Багреница е червена, светло-червена или морава дреха, която са се обличали царете и такива по-важните личности, но тук тълкователите читат, че тая багрица била някаква скъсана, стара, захвърлена някаква багрица, за да му се подиграват. И като го биеха с тръстиката и го заплюваха и го удряха, питаха го: познай, който удари. Радвай се, царю юдейски, беше подложен на жестоко унижение. И така излезна Пилат и каза: не намирам никаква вина в този праведник. Вземете го и съдете го вие. Но първосвещениците отговори: нам не е позволено да убие никой човек. Нам не е позволено, нали, говорихме миналия път. Това е оправданието на убийците. На поръчителите, нали, поръчителите, какво представляват тия първосвещеници и книги? Поръчители. Те поръчват на Пилат да убие Исус. Те са поръчители. И те си казват: ние не сме го убили, ние спазваме закона. Така са всички поръчители. А убийците, ако ги питаш, казват: а, и аз изпълнявам задължението, на мене за това ми плащат. На мене за това ми плащат. Гледах един френски филм като дете. Съм запомнил един младеж, красив, хубав младеж, търси работа, никъде не го не му дават работа, и тогава едни поръчители, една банда, една мафия, го извикаха, предложиха го да спечели много пари и той се зарадва, че ще работи, но работата беше да убие един човек срещу заплащане. И той казва: не мога да го направя. Но те от във филма така е нагласено, че го притиснаха от всякъде, че да се съгласи да стане убит. Филма се казваше най-мен убит. И когато той извърши убийството, изживя го много тежко, че е убил човек, отнел е човешки живот. Но поръчителите го успокояваха и казваха: запомнил се думите. Това е само първия път. Не се притеснявай. Ще свикнеш. После ще ги трепеш като мухи. После ще ги. И така убийците убива един, убива втори, после свиква. Обаче кръвта, всяка капка кръв ще бъде изискана. И кръвта на Исус беше изискана. Ще бъде изискана от този, който е пролял кръвта, и сега ние виждаме, че стават катастрофи, стават неща, които
и искаме, аз ви казах по-миналия път, дали споменахме само какво стане с бензиностанциите, защото сънувах, че ми говори Свети Иван Рилски и казваше дух на един огнен вятър, който ще запали бензиностанции. И ето започнаха да горят бензиностанции. Какво ще случи с този народ? За тия дето са крали. Дето са краднали. Нали? Сънувах Свети Иван Рилски, че ми казваше дух на вятър, който ще бъде 180 градуса. И ще запали бензиностанции. Това вятър може да не е такъв, това вятър, нали, знаете, сега е станало, така казват от една цигара. Там имало е пропуск на газостанцията и една след друга. Но това се допуска и Господ знае, че това ще стане. Хората си философстват, така било, иначе било. Това ще стане. Защо? Защото никой не иска да се каже. И сега, тук искам да ви кажа, да ние се молиме да приемеме кръвта на Исус. Да приемеме Исус и тогава Той ще ни помилва. Да изповядаме греховете си. Но хората не си изповядат греховете, а продължават да грешат. И аз сънувам сън, че идват при мене хора, но те изведнъж се превръщат в сухи дървета и викат, помогни ли? Не мога да ви помогна. Помогни ли? Покайте се, но те толкова силно викат помогни, че думата покайте се не се чува. Не се чува. И сега предложиха ми да се моля за една жена, да не говоря, да не казвам греховете й. Вие сега знаете, че много често стават такива насилия върху жени. И се дига страшно голем шум около този въпрос. Но аз се моля за тая жена и знаете какво виждам? Въгли. Знаете какво е въгли? Дървени въглища. За какво стават дървени въглища? От дървените въглища ги използват ковачите, за да раздухват огъня и да нагряват желязо. Сега чувах, некъде съм чел, че от дървените въглища японците започнали да произвеждат хляб. Дървени въглища с някакво масло, с някакви специални и така. И му казах го на сестра ми, тя ви, от дървени въглища хляб не искам да ям. Може нещо да се направи от дървените въглища, но те могат ли вече да дават плодове? Тия хора, които са закъсали до там, са закъсали в греховете си, ще не стават за нищо. И предлагаме ги да се молим за изцерение. А те не искат. Ама не, ние ако се молим, Бог може. Аз знам, брат Петре, Бог може, вика, от въглищата да направи дърво и то. И то е въглен, да, като жезъла на Арон, да цъфне. Да се развие. Може ли Бог? Може, всичко може. Обаче ние сме в такова състояние и затова, за да се стигне до там, че да бъдем изцелени и благословени, трябва да приемаме жертвата на Исус. Сега с нощи изслушах там един пелин, какво беше там, Божия сила. И му се обаждат там. И слушатели казват, ами нашия пастир от Лужи вика, Господ на вечера отиде купи един хляб и услужи с хляб от фурната и с сироп от вишни. Какво да прави? И той се възмути, нали? Човек ми каза, бе, как сироп от вишни, бе? Вие давате ли си сметка, бе? Това е кръвта на Исус, бе. Абе, това не е никакъв пастир, бе. Какъв пастир е сироп от вишни? Ние обаче сме свидетели с Димчо. Чакалов се казваше, пастир Чакалов. Той отслужил Господна трапеза солет. С солети и плодов сок в Турция. И когато отидахме при него, той лежи болен от рак, казва, знам защо умирам. Знам. Защото ме накараха да направя да отслужа Господна вечера с солети и с
плодов сок. Викам, добре бе, ти не знаеш ли бе, брате? Ти не знаеш ли това е кръвта на Исус? Абе, знаех, ама американците ми наложиха. Вика, казаха, така ще го служиш, да знаят, че няма значение. Има ли значение? Има. Това внимавайте къде ходите. Внимавайте как слушате. Внимавайте да не ти загубите душичките. Защото вижте тук какво четеме. Колко удари, какви подиграхи, какви хули, закован с пирони, така наречените, нема ромски, но цигански пирони, се казват изковани, квадратни и са забити тук. Да, случва ли тук да си ударите кокълчето или тук, колко боли? И на същото место, долу на глези, разпънат на кръст. Разпънат на кръст там и цялото му тяло се държи от тия. Нали, попилките го дават, че е вързан, тук ръцете му са вързани, има дали са били вързани, ние не знаем. И той изтърпя всичките тия мъки заради мен и заради вас, за да помним, когато ни се предложи грях, да помним какво вършим и къде отиваме. Да си спомни. И така Пилат им каза, вземете и разпънете го, нам не е позволено да убием никакъв човек, а не е позволено да предадем никого да го убият. Това казвам на уния предатели и на уния поръчители, че те ще отговарят. Няма начин. Те са убийци, те са точно тия, които са поръчали убийци. И той излезна на мястото, наречено Гавата на еврейски, послано с камъни място и седна там, за да продължи съда на Исус. И отново им казва, не намирам в него никаква вина. Никаква вина. Какво да правя с него? Разпни го! Разпни го! Тук не е писано, че те казаха кръвта му. Той каза, нали, взема един леген с вода, измира ръцете си и казва, чисък от кръвта на този праведник. Вие му мислете. И тогава те изкрещяха кръвта му да бъде върху нас и потомството. И сега ги чувам проповедници да казват, че това е прибавено, че евреите никога не са казали кръвта на Исус да бъде върху главите. А историята показва какво става с тях. Цяла тая нещастна нация, пръсната по целия свят, преследвани, гонени, избивани. Мисля, че около 20 милиона евреи са избити по целия свят. Това, което казват в Втората световна война, са избити около 6 милиона. Но са избивани в Испания, в Франция, в Русия, в Украина. Бийте жидовете. Там са ги наричали жидове в Русия и Украина. Избивали са евреите в Русия и Украина. Избивали са ги в Германия. Избивали са ги в Полша, в цяла Европа. Избивали са ги по целия свят. В Египет, в Сирия, навсякъде. Благодариме на Бога, че България вчера ли беше на цар Борис годишнина от смъртта? 80 години. Сега явяват се много такива спасители на евреите. Някакъв комунист от Кюстендил, някакви не знам кои ги спасили евреите. Патриарх Кирил спасил евреите, защото казал, ако подкарате евреите за концлагерите, аз ще легна пред влака на релсите и така нататък.
но не смеят да кажат от кого е зависело най-много. Сега искам да не ме разберете криво, аз не съм монархист, защото Бог ме е предупредил специално да не прославям цар Борис III. Но ако той беше казал, карайте евреите в концлагерите, какво, дали щеше този от Кюстендил да ги спре? Дали щеше патриарха да ги спре? Ма ще легне на... Колкото легне? Двама боли, че го фанат за расото и ще го отместят и влака ще си заби. Затова трябва да се отдаде дължимото на този цар Борис, който се е запалал, нали? И питат евреите, нали, за съжаление, в Йерусалим имало паметник на цар Борис, но като идват комунистите на власт, се варят паметник. Все едно той не е направил нищо за евреите. Може и да се прави, не знам, понеже Господ казва да не си прави паметници. Никакви паметници и затова е редно всички паметници в България да бъдат съборени. И паметника на Съветската армия, и паметника на София, това Света София ли е? Това е центъра на София. С гаргата там, тая кукумявката. Света София ли е това? Но изпълни се писанието. 36 години след смъртта на Исус, Йерусалим е съсипан и разрушен. И всички, които са викали разпни го, са били разпънати на кръст. Йосиф Лави казва, че цялата гора около хълма Сион е била изсечена и цялата тая гора са направени кръстове и целият Сион, там хълма е бил с кръстове на евреите, които са крещяли и са викали разпни го. А какво каза Исус на апостол Петър? Петре, служи ножа в ножницата, защото който се залавя за ножа от меч, от нож ще погине. И тия, които се залавят за мечовете, да знаят, че от меч ще погинат. Или те, или потомство. И продължаваме да разглеждаме и след като му се поругаха, и след като го оплюха, поведоха го и го растнаха на мястото Голгота, като от едната му и от другата страна разпънаха още по един разбойник, за да се изпълни и друго пророчество, към беззаконици беше причислен. Там да бъде наранен към беззаконици. И тогава Пилат написа и постави надпис над главата на Исус и написато беше Исус Назорей, цар юдейски. Фарисеите и първосвещеници отидаха при Пилат и казват, не дей да пише цар юдейски, а че той каза, че е цар юдейски. Пилат обаче отговори, каквото писах, писах. Растнаха Исус, взеха му дрехите, разделиха и за хитона хвърлиха жребие. За да се изпълни друго писание. Псалом 21:19. За одеждата ми хвърлиха жребие. И тук малко да се спрем на тоя случай. Исус видя майка си и това не е сестрата на майка му, но те са наричали сестри. Това е Мария Клеопова, която е жената на брата на... Те са, как се казва, две сестри, не две сестри, а две жени. Етърви. Които са жени на двама брата. Те са жени на двама братя, не са сестри. И ето сестрата на майка му имала сестри. Не е имала никакви сестри. Но така е преведено, така говорят евреите. Те нямат думата етърва, те имат
братя и сестри. И така Мария Магдалена и другите евангелисти съобщават, че още една Мария, Мария, майката на Яков и Йосия, за което слепили са евангелските пастири, че не могат да го прочитат и да видят. Майката на Яков и Йосия била с тия жени. Но тук Исус казва на майка си: «Жено, ето син ти». Това е Йоан, неговия любим ученик и после на ученика. Ето майката. Ако Дева Мария имала още четирима синове и още пет дъщери, щеше ли Исус да каже на Йоан? Йоан имаше семейство, баща му и майка му, брат му го убиха. Той трябваше да се грижи за Заведе и майка си, но Исус му каже да вземе и Дева Мария. И ако той имаше още четирима брата и пет дъщери на сестри, щеш ли да каже на Исус, на Йоан: «Вземи майка, майка ми пред себе си»? Ето едно доказателство, но не искат да чуят. Когато им говориш на такива хора: «Не, не, не, аз съм убеден». Разбирате ли, аз съм го изживял това в Русе. Двама пастири ги мъчат нощно време, ги мъчат демони, бесове. И ние ги питаме: да не сте викали духове, да не сте занимавали това, това, да не сте проповядали за братята и сестрите. О, да, ние сме убедени. До 2 часа съм се разправил с те. Абе, момчета, само кажете. Заблудени сме. Ето, Матея, Марко, този Лука говорят за Мария, майката на Яков и Йосия. Тук не е спомената, но тук пък Исус казва: ето майката на Йоан. Ако тя беше родила още четири синове и още пет дъщери, щеше ли Исус да се... Не, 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 ние сме убедени. До 2 часа, ама. Повторете след мен и кажете така: ако сме заблудени, Господи, ако сме се излъгали, моля ти да ни прости. Не, няма да го кажа. Викам: довиждане. Ама няма ли да се молите? А няма да се молим. Ема, вие проповядвате ерес. Опасна ерес. Запомнете, това е изговорено на Вселенски събор. За света Богородица с ирония, с подигравка, Елия нарича Христородица или човек уродец е да бъде трижди анатем. Той е човек е под проклятие. И той е човек, който го проповядва това и ние се молиме за него, няма да има изцеление. И ако между вас има някой, който го вярва и го проповядва, няма да получи. Той е под анатем. Знаете ли какво значи анатем? Отлъчен от църквата, предаден на вечно проклятие без право на помилване. Това значи анатем. И хората се играят с огъня и се препират и доказват: Господа ги помилва. И затова го повтарям, повтарям, да чуят, да спрат ме, да се замислят. И след това Исус, като знае, че всичко вече е свършено, каза: жаден съм. Натопиха му на една тръстикова пръст гъба с отет. Той вкуси в ръцете и предаде Богу дух. И понеже беше петък, юдеите, за да не останат телата върху кръста в събота, защото оная събота беше велик ден, помолиха Пилат да им прибият пищалките. И когато войниците прибиха пищалките на другите двама, видяха, че Исус е умрял. И тогава един прободе ребрата ми, оттам изтече кръв и вода. Той един се казва, историята говорят за него, се е казвал Лъжин. И тук е за това копие. Се е вярвало през вековете, че оня, който има това копие, е непобедим. Константин Велики е имал копието на Лъжин. Това копие по-късно
е било изложено в някакъв музей в Австрия. Карл Велики е имал това копие и е бил непобедим из Европа, е побеждал където е вървел. Хитлер е стоял пред това копие с часове в Австрия в музея. С часове е стоял пред това копие. И накрая е наредил да го откраднат. И са го откраднали. И е станал непобедим. Само че и Константин Велики, и Карл Велики, и Хитлер, и сега, нали, четех някъде за това копия, не знам дали в интернет, някъде съм го чел, че когато идват американците, нали, в Берлин, намират копието и сега копието се намирало в Съединените щати. И сега американците ще бъдат непобедими. Няма непобедими. Няма. Няма непобедими. Може да има някаква такава някаква такава легенда. Но ние знаем, че сигурно сте чували за Тамерлан. Тамерлан е бил непобедим завоевател в Азия. Може би сте гледали филма Тамерлан, как се казваше на руски. Някакъв комсомолски филм, там че те са от... Но това както идея, да не се отклонява. Над гроба на Тамерлан е било записано никой да не отваря този гроб, защото в деня, в който отвори гроба, ще отвори, ще освободи вързаните към този гроб военни демони и ще докара страшно бедствие на страната си. И 41-а година, през месец юни, една делегация от съветски учени отиват и отварят гроба на Тамерлан. И няколко дни след като отварят гроба на Тамерлан, Хитлер напада Съветския съюз. Резултат на това, не знам колко мисля си, около милиона, около 30 милиона съветски граждани са избити. Общо във Втората световна война са загинали 54 милиона, но 30 милиона най-голема жертва са дали Съветския съюз. И хората си играят. И има цитати, може да ги намерите в интернет, на Комсомолска правда, подигравки. Ето, отворихме гроба на Тамерлан. Тимур. Руснаците го наричат Тимур и неговата команда. И въпреки това няма нищо. И след една седмица нещото започва. Така че тия бесове и демони, хората се играят и се бащат за някои. Хваща ги някои военен демон и почва. Сега ще става световен диктатор. Но ще стане и такъв ще дойде. Сега за сега да се смиряваме, да пазим и себе си и така нататък. И така казаха на Пилат, че и тримата, на двамата са пречупени пищалките, а Исус е мъртъв. И тогава Йосиф от Ариматея, който беше Христов ученик на Таен, отиде при Пилат. Пилат се очуди, че толкова бързо Исус е починал и умрял, но му разреши да снеме тялото на Исус. Тогава Никодим, в трета глава от Йоанна, знаем и неговата среща с Исус през нощта, е донесъл около 100 литра смес от смирна и алой. И така Исусовото тяло е било обвито в тая плащаница, за която ви споменах в началото и за която атеистите казват, че това е абсолютно невъзможно.
преди 2000 години да се пази пръстеницата и там са отпечатали всички рани. На Голгота, мястото на Голгота е заградено. Тие, които сте ходили, се не знаете, видяхте, защото около Голгота хората са взимали пръст от кръвта, където е капела около кръста на Исус и е било изгревана пръста и затова те са заградили това место и се вижда по едни стълби отгоре точно къде е бил разпаднат Господ Исус Христос. Но на няколко метра от там има една заградено с такива колони, една плоскост, една циментирана плоча и хората там, нали, свидетелстват ескурзоводите, че тук е било повито тялото на Господ, снето от кръста и тук намазано с мирна елой и повито в плащаницата. И хората там отиват, коленичат и целуват това място. Аз също отидах, коленичих, помолих си, целунах плочата и усетих помазание. Силата на Святия Дух слезе върху мен. Че това място е вярно, че там е бил положен Исус. Макар че хората, кой знае къде е погреба, дори се говори някои протестанти, че там не е гроба, че е на друго място, има спорове, нали, че гроба му е на друго място. Както и да е. И така, до това място пък е самия гроб, който е, нали, когато ние отидахме, имаше сега втория път, като ходих с сестра ми, това е толкова народ, не можеш да влезеш, не можеш да се разминеш. Но първият път, като ходихме, коя година беше, тази съм забравил, дали 93-та ли беше, отдавна беше. Много малко хора имаше, много малко поклонници. И там ни разрешиха да се помолиме, където е лежало тялото под главата на Исус. И там аз се гушнах се там и се молих известно време, там където е лежало тялото на Господ Исус Христос. И така един след друг минавахме и се молих. И това е действително мястото, където Господ Исус Христос е изработил спасението на целия свят. Моето и вашето спасение. Амин. И изисква се от нас какво? Да го вярваме. Да го вярваме, че е така. Сега този гроб е бил на Никодим. Тук не пише обаче, че е на Никодим, но другите евангелисти съобщават, че този гроб изсечен си го е приготвил за себе си. Не Никодим, а Йосиф, Йосиф Матея, за себе си. И така Исус е погребан в гроба на Йосиф от Ариматея. И това е било наблизо до мястото, където той е бил разпънат. Там положиха Исуса поради петъка юдейски, понеже гробът беше наблизо. Амин. Това събитие се е случило в Юдея преди около 2000 години, за да може аз и ти, братко и сестро, да имаме тая надежда за вечен живот. И сега, моля ви, обърнете внимание на живота си, пазете се от греха, изработвайте спасението. Това е най-важният момент, защото не знаем кога ще дойде Господ. Още по времето на Иван в откровението пише, ето и да скоро. И сега сестра Нора е сънувала съм, че чува глас от небето
вижда, вижда нещо, аз съм забравил точно сега, дали царя, дали вижда Исус в небето, дали вижда надпис, но чува мощен глас. Ето идвам скоро. Подгответе душите си. Заразете омразите. Оставете забегите от всички съблазни. Съблазните са много. Ще идват още и още и още. Ще идват много съблазни в България и по целия свят. Казах ви в събота. Попитаме един човек. Напиши книга. Не, сарувах се. Напиши книга за криминалните престъпления. Главоломно се увеличават криминалните престъпления. Престъпления, вие виждате, сега убили са, този човек е прегазил едно дете. И те са виновни, защо не са гледали децата? Пияни, оставили са го там, той е пресекло пред това, не знаеме как е станало. Но аз знам един случай в Самоков, може би и затова ме от техника, от Мишанското църкви, защото Господ ми го откри. В Конгрешанската църква имаше едно момиче, което беше на 20 години и беше не толкова. Е толкова, с нормална глава, но с малки кръчета и... Нанизан. Неговите родители, баба му, идваха на църква и те бяха, ако не се лъжа, от Райово, едно село до Самоков. И ме поканиха да отида там да се моля от тях. И когато се молех от тях, Господ ми откри, че бащата на това момиче е ударил с карализил самосвал и убил едно дете на точно такава възраст. И сега дъщеря ме останала на такава възраст. И той каза, че е вярно. Али на мене Господ ми открил, че той е при такава катастрофа е загинало такова дете. И той казва, виновен съм, че карах с голяма скорост през селото. Едни деца играели и едно момченце и топката, ритнали са топката и топката е отивала към улицата. И то се е засилило по топката. В този момент минава камиона и то се блъска в задните гуми и загива. Бащата казва, така е загинал. Обаче детето му не расте. Защо? Вика, виновен ли си? Викам, виновен си. Защо си карал с такава скорост село? Ами бързах. И сега всички бързат. Ма бързат, спират. За къде бързат? Един руснак, Димчо го е чул. Неко. Предаване на руски език. Пастир казал. Всички шофьори, които бързат, много бързат към три места. Или за затвора, или за болницата, или за гробищата. За там бързат. Ако караш с по-малка скорост, ще натичаш педала, ще спреш. Обаче вероятността да се... Да не говоря. Ето, днес аз идвам от Камарци и тук при Долни Богров един тил спрел, нещо му е станало. И цялата редица, както ние върви, един след друг го замина. Един лети от другата страна и таманда завие и аз, както другите. Цялата редица лети. И аз заковах спирачките, защото много бавно карах и той покрай мене пропуча. Та къде бърза вече? Е, той сляп ли е? Не вижда ли тоя тир грамаден? Че цялата редица го задминава. За къде си се разбързал? Господ да ни пази. Молете се, благодаря на Бога, че ето опазим. Ако бех бързал и аз бързо да го изпревара, то как беше се залетел, ще ми тресне и е такова. Господ да ни е на помощ, да ни пази. Ако имате въпроси към смъртта на Господ Исус Христос, към предаването, към
това, което са крещели и са викали людейте. Разпни го! Разпни го! Йерусалиме, Йерусалиме, колко пъти исках да събера чадата ти, както кокошка събира пилците си под крилата си. Но ми рачихте, ето, умът ми остава се пуст. Да се молим и молим се, молете се за град София. Един брат е сънувал, не зави да не го казвам кой е той брат, че София гори. София гори и много се е изплашил, ще се молим и Господ да опази София. Да опази града. Така заповяда писанието. Апостол Павел казва да се молим да преживеем и тих и спокоен живот за града, в който живеем. Да се молим Господ да ни опази. Добре. Ами, да се молим. Молете си за тия незрящите. Да. Не може Господ. Брат Иван иска да я прославя Бога. А, кажи брат Иван. Хайде, прославя. Едно време като малък пушех цигари ком. Като малък пушех цигари ком. Сега? Сега вече не пуша. Слава на Бога. Чуй го. И като ти си приемал. Слава на Бога, Бог ме освободил тия неща. Слава на Бога. С нощи това водещия по това сила, Слово Божие сила, нали, преди каза, някой му се обадил там и казал, не мога да се освободя от цигарите. Вика, моли си на Бога и аз пушех. Но толкова лесно ме освободи Господ, че въобще не разбрах как ме освободи. Чуваш ли? Въобще не е разбрал как. Чуваш ли го, брат? И аз пушех. И аз пушех. Сега, като беше тая пандемия, пуша ли си цигари? Та ме пита, ме гледа на рейки. Доктор, викам, пушил съм. Кога, колко? А викам от 17 до 23-4 години. И после е край. И въпреки това тя забелязва, че от пушенето на цигарите нещо има. Разбирате ли? Не се трове. Моли се като брат Иван, моли се като този водещ от Слово Божия сила и Господ ще те освободи и мен така ме освободи. Аз съм казал, както ме освободи мене, проповядва. А ти колко време си пушил? Колко години си пушил? Еми малко, 5-6 години. От 18, 19, 20, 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 Много. Да се молим за моя дом. Да. Защото сина ми играе комар. Комар. Комар играе и си проигра парите. Вземе заплатата, цялата заплата си е проиграла в комар. Сега извинявайте, че ви задържам. Сънувах съм миналата нощ. Ще се намирам. На Ботевградско шосе, на спирката. Много народ чака там. Рейс, може би аз чакам рейс додолу към Арца. Рейса идва и много народ се накачва, но аз останах, не можах да се качвам. Те заминах. И след малко събра се много народ, няма рейс. След малко оттам от изток идват две гърчави крави, ама гърчави коши и кости. И върват по Ботевградско шосе. И по едно време се появи една канапка такава с мътна вода. И те скочиха във водата и почаха да пият от мътната вода. Какво означават двете гърчави крави от Библията? Глад. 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 Две гладни години. Не си пръскайте парите по хазар. Внимавайте, не си пръскайте парите, че дойдат две гладни години в България. Това ми открива Господ, аз съм дължен да ви го кажа. Опомнете се, внимавайте, не си пръскайте парите, не ги давайте за боклуци,
за совети. Внимавайте на живота си и се молете. Ако имате место, градина, а защо ми го дава на мене в моя вечер? Защото копам там из градината ми. Какво съм ценал, се забравил съм тук. Няма си на сега тук тревичка, обаче като ми даде този сън, викам, а я да си го насадава с картофи, да си го насадава с други, с Бог, това това. Така че, това, виждам, това ви казвам. Не казвам, че ще са две главни жени. Ама от Библията това знае. Нали знаете? Йосиф изтълкува сена на фараон. 7 главни години, но Бог е милостив и за България дава само 2, за да може да се опомни. Добре, да се молим и за сена на брат Иван. Това Хазар и за сина на сестра. Добре. И за всички синове и дъщери, всички малки синове. Господи, отново те молим за тази сестра, за която е решила да очисти къщата си от книгите и веднага е започнало подобрение на щитовидната жлеза, да дадеш пълно и съвършено изцеление. Амин. На тази наша сестра. Помилвай я, Господи, и цария за това нейно твърдо решение да очисти дома си. Помогни ни на нас да очистим домовете си от всичко това, което те оскърбява, което е съмнително да се изхвърли от домовете ни, което те оскърбява, Господи, да не бъде в дома ни. Моля ми, подкрепете ми молитва за опасване на работата ми. Господи, ето, не знаем и мъж ти и жена ли, казва да го опазиш от работата му, защото се стараят да го злепоставят в работа, така е на много места. Защити този човек или тази сестра. Молим ти за Галина. Оперирана е, Господи. Не оперирана е, болна от рак на белите дробове. Моля те да я изцелиш и да я помилваш. Молим ти за сестра Маргаритка. Смили се над нея, Господи. Да се прибере хернията. Молим те, Господи, за Йордан. Брати и сестри, моля, защото съм на улицата и съм без работа. Да му даде нещо, да му помогне, ама е, че той си... Тук къде си Йордане? Той излезе. Молим те, Господи, и за Йордан, и за такива като Йордан. Не знам какво ще се случи с тях, ако се случи това, което ти ни предупреждаваш. Ние те молим за промисли, да се намерят подходяща работа, да се трудат и да ядат своя си хляб. Защото казваш в Божието Слово, в Библията, синко, не се учи да просиш, защото почеш ли да просиш, ще се научиш да лъжеш, а лъжците са в огненото езеро. И ние те молим и тези, които просят, Господи, да ги помилваш, но да ги пазиш от лъжата, да ги пазиш да не лъжат, за да не погубят душите си. Молим те сега за брат Иван, за неговото пълно и съвършено освобождение. Молим те за Красимира, така както каза пастира от Елипели. Не знам как Господ ме освободи, но изведнъж усетих, че не ми се пуши и затова сега те молим да Красимира да я освободи, да направиш по същия начин, да не се пуши. Дух на никотин, на никотинова зависимост. В името на Господ Исус Христос те връзвам и ти заповядвам вън. Напусти волята на Красимира, напусти сърцето й, напусти мозъка й, напусти ума й, напусти духа й, напусти душата й, напусти дома й. Отиви там, където Бог ти определил място. Господи, ако има и други между нас, които искат да бъдат освободени от цигари и алкохол, молим те, Исусе, молим те, Господи,
Развърчи ги, освободи ги, те искат да бъдат освободени, за да бъдат наистина свободни. И аз съм бил роб на този порок и затова ти благодаря, че ме освободи и изобщо не ме интересуват цигарите, въобще не ме вълнуват. Господи, благодаря ти за това освобождение. Освободи и Красимира, освободи и всички останали, които питат към тебе да бъдат освободени от цигарите и от алкохола. Моля ми те сега, мили от човек на човек, моля ми те за Венци, Господи, освободи го от страха, освободи го от немощта, освободи го, Господи, и ето, той ако работи като шофьор по цял ден и по пътищата, аз тук един час до село, един час насам и натам, виждам какво става, изпреварват се, бързат, спират. Господи, пази го, моля ти се, пази го предна, задна и странична стража. Моля ми те за Петя, дъщерята на сестрата Венушка, Господи, служи в сърцето и копнеш към Бога. Привлечи я към себе си. Отче святи, привлечи я към себе си. Всички видения, сънища, откровения са Твои. Докосни се до нея, Господи. Открий се на сън в нощно видение, да види, че си жив, че я обичаш, че си обрал за нея, че си търпял да я унижава, да я плюят, да те плюят, да те бият заради нея. Помогни и да го приеме. Моля ми те за Розари, за Кристина, Господи, помогни на този дом. Освободи го от проклетията. Освободи ги от това проклетие, Господи. Молим те, смели се за тях. Молим те, Господи, за сестра Гергана и за нейните синове, синовете на брат Мирослав, който вярваме, че е при тебе, но вярваме, че тия деца ще се утвърдат във вярата. Молим те за сестра Мариана, Господи, незрящата, и за всички незрящи наши брати и сестри, Веска и другите незрящи. Кирчо, Господи, моля те да ги докосваш, да им говориш на сън в нощно видение. Ти си мощен и силен, въпреки са незрящи, те са нова царища. Господи, но ти си мощен и силен, тия наши брати и сестри, да отвориш очите. Както отвори очите на Сашка в Самоков, така отвори и техните очи да прогледат и да прославят името ти. Молим те, Господи, за сестра Маргарита, майката на Галина Шевченко, ще пътува утре. Пади с нея, Господи, в това пътуване. Молим те за Кристина, за сестра Розалия. Молим те за Мариана, здрещата, пади и с нея, молихме се, Господи, слава да бъде името ти. Брати и сестри, помолете се за мен, за главоболието, Господ да го премахне, Бог да помогне, амин. Брат Панчо, Господи, махни това главоболие. Освободи и тук. Ти ли си за теб? Не. Ето там, там. Ето. И ти си Панчо. Не, трива Панчо. Не, Панчо. Тончо. Тончо. А? Тончо. Тончо. А, Тончо. Тончо музикант. Да. Ти Тончо. Господи, освободи го от главоболие. Ти си мощен и силен да му помогнеш. Развържи го и цери го и помилвай го. Господи, слава да бъде името си. Мини сега от глава на глава, от сърце на сърце, Исус и Сине да видя. Молим те, ти търпя, за да получиш съвършена власт, да получиш тази власт, че да можеш да бъдеш в цялата вселена със Твоя дух
и ние знаем, че ти си тук на това събрание. Знаем, вярваме, ми изпогадваме и Господи, защото Твоето има е закон. Двама и трима, които са събрани в моето име, аз съм там посред тях. Ти си тук, Господи. И затова сега те молим. И ни от глава на глава. От сърце на сърце. Ти с Твоята сила на изцеление. Твоя дух. Мини от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете. Амин. И отстрани всяка болест и всяка немощ от нас. Изцелявай и премахвай главоболия. Главоболието на този брат. И други главоболия. Изцелявай очи. Изцелявай уши. Изцелявай гърла. Изцелявай трахеи. Изцелявай панкреаси. Изцелявай лъчки. Жерни дробове. Изцелявай пери дробове. Слава Тебе, Господи. Изцелявай стомаси, язви, гастрити. Премахвай и изцелявай, Господи, изцелявай гениталии. Изцелявай кости, стави, жили, мускули. Изцелявай кожни заболявания. Благодаря Ти. Молим Те, Господи, премахвай и изцелявай диабет. Нормализирай високо и ниско кръвно налягане. Алелуя. Изцелявай сърдечни болести. Изцелявай сърца. Амин. Господи, слава да бъде името Ти. Изцелявай всяка болест и всяка немощ в народа Си. Благослови ни, помилвай. Амин. Молим Ти за тази сестра в Годеш. Изцели я, Господи. Изцели я, за да се прослави името Ти. Молим Ти за тази жена, която е в болницата, в окръжна болница. Свети Иван Рилски. Докосни се там, където е тя сега. Мамри го този демон на ръка. Да изчезне. Да напусне духа, душата и тялото и дома и тя да бъде изцелена и да се чудят лекарите. Господи, помилвай я. Моля Ти за тия, които са изцелени. Господи, молим Ти за защита на тия, които Ти ги изцели. Молим Ти за съпруга, за децата, за дъщерята, за внука, сестра Мария. От Елиперин, която Ти цели преди 2 или 3 години от рака на панкреаса, но от нощи получих съобщение, че внезапно е починала. Ние Те молим да утешиш нейните роднини и близки. И вярваме, че сестра Мария при Тебе. Не знаеме какво е станало. Не знаеме защо се е получило. Но едно знаем, че нищо не става без Твоята воля. Амин. Господи, смири се на тия, които пътуват. Да, Господи, ето пътувам половин един час и виждам какво става. Един час по пътищата. Има хора, които са като диви. Бързат, бързат, да къде бързат Тебе хора. Моля Те да опазиш всички наши брати и сестри, Твои синове и дъщери, Твои чеда, които викат към Тебе, които тръгват на път молитва. Да ги опазиш от път от транспортни происшествия, аварии, катастрофи. Да ги опазиш всички ония, които уповават на Тебе от трудови, битови, злополуки. Идват настинки, заболявания, лекарите предупреждават да се пази от настинки, от вируси, от грип. Опази ли от вирусите, опази ли от грипните деми. Опази България, Господи, от природни бедствия. Само този сън на този брат не се изпълни. Той е видял, че София гори. Да не бъде това, Господи. Сине Давидов, молим Те, вярвам, че Ти ще опазиш този град, където е още от първите векове е било пълно с църкви и манастири тук. Се е състоял Сърдихийския събор. Господи, Ти знаеш, че църквите в момента в България, православни, евангелски, се пълнят. Наистина има заспиване, има отклонения. Но ние Те молим и тези пастири, които проповядат отклонение, изоблече ги. Говори им на сън, нощно видение, издигни пророци по църквите да станат и смело да изобличават греха. Да не се церемонят, за да не погине народа ни, Господи. Смири се над България.
опазили от пожари, опазили от катастрофални земетресения на Босания с личности. Не знам, Господи, какво означават тия две кърчеви крави. Но те моля, ако на България ни предстои, предстоят две гладни години, ти да промислиш за всеки един от нас. Да промислиш и да ни дадеш умни, мъдри управници, като Йосиф, да предвидат, да внимават, да не пръскат, да не разпиляват, Господи, това, което се ражда в България, но да бъде опазено населението на страната ни. Амин. Молим и те, спри това безумие в Украина да се избиват братски народа. Вразуми ги, Господи, да не се избиват едни други, защото не ти е угодно, не е волята ти това да воюват, а волята ти е да има мир между народите, което е Твоето благоволение. Молим и те, Господи, смили се и на Турция, почти всеки ден стават земетресения от по-малки степени и хората живеят от страшен ужас. Може би, Господи, това отмъщение за избитите сирийци, около 500 000 души. Ние те молим за кръвта им, Господи, да бъде покрита от Твоята кръв на ония наши брати и сестри сирийци, които са били избити. И да се смириш на Сирия, да се смириш и на Турция, да спрат тия земетръси и да не загиват повече хора. Господи, помилвай и спаси Твоята църква, опази църквата си от еретици. Отново те молим, всякакви провокатори, агенти, агент-провокатори, конспиратори против църквата да бъдат разкривани, изобличавани и ако са упорити наказвани, но църквата да бъде освободена от тях. Молим те, Духа на Антихриста да бъде изобличава на всякъде по църквите в България. Православната католическа евангелска църква, всяка проява на Духа на Антихриста да бъде разкривана и изобличава. Благодарим и ти за Владите Ян, за брата Ян, за чудните откровения, които му даваш, давай му и напред откровения и пази го и води го да не се възглъзне. Господи, бъди с него. Моля те, употребявай го. Слава да бъде името ти. Сега всички заедно желаем да ти се помолим с молитвата, с която Твоят Син ни е научил да се молим. И като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се свети Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Синът Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение, след
пак ще дойде с слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Света, Господа, мироборящия, който от Отца изхожда, Кому се покланяме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, селенска, събор, апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За Галина, която е болна от рак и се изповядала. Обаче виждаме една дива котка, черна дива котка, която обикаля. Може би има още нещо. Спомних си за брат Илия, който беше болен от левкемия. И беше отишъл в храм Свети Александър Невски и се беше молил часове наред. И беше си тръгнал, обаче усещаше, че има още нещо и беше се върнал до момента, в който беше напълно освободен. Ако тази сестра може да отиде в църква да се моли въпреки състоянието си... Тя казва, че е в много окаяно състояние или може да ходи целата, нали така? Ако може свещеник да дойде или как, не знам. Да изповяда греховете си. Разберете ме, не ме да стане. Идвате при мене, ами тази жена е болна от рак, помоли се Бог да изцели. Не ме да стане така. Трябва да се отречете. Аз се отрекла по мирния договор. Да сключим мирен договор с Небесното царство. Ние ще се молим. Ние ще се молим. И аз да не говоря, за вчера четах едно писмо. Това хора ли са, зверове ли са, не може да се учудиш на злобата им към мъжа си, към жена си, не може да хората са се променили. И брат Петър не помоли се. Аз се помолям, а те не са похвани, те искат. Те заявяват, че няма да му мигне окото да ликвидира жена си, няма да му мигне окото да ликвидира мъжа си. Вие разбирате ли какви хора? И аз да се моля за тях, Боже, благослови ги и ги цели. Какво трябва да направят? Ами ще се покаят. И Господ допуска тия заболяване. Затова ги допуска. Да се спират, да видят, че не са толкова велики. Няма да ви мигне окото. Какво да кажем, Гали, аз? Големо герби. Ами да продължава да се изповядва по мирния договор. Да. Сега, ти можеш ли да поговориш с нея? Ами тя едва говориш и вика, умирам и аз... Защото виж какво правят, имат мирния договор, прочитат го като книжка и викат изповядат. Не, с нея заедно, два пъти се изповядахме по мирния договор. Не се изповядат. Изповядахме се два пъти. Жените имате два много жестоки грехове, за които ще горите във ада, ако не ги изповядат. Първият е изневярата и вторият е... Аборт. И втория Бог. Ето аз ви казвам, тук, не само тук, на болен инвалид, дома идваха, всички жени, които признаха пред мен, че са изневерявали на мъжете. И имат по 2, 3, 5, една жена каза 11 аборта, всичките ги изцели. Но тая, която имаше 11 аборта, след 4 години почина. Не знам, но тя отиде, след като Бог я изцелил, тя се дигна, отиде в Индонезия при някакви магиосници, които правят безкръвни операции, да я оперират и фактически тя е отстъпила от истина. Тия хора Господ ги изцели. Признаха си, два аборта, изневярвал съм, ходила съм, скитала съм, проституирала съм в Гърция, в Италия, в Германия, това правят, няма какво да се лъжим. Сега, водите ми ги тук да се молиме и какво ето тая майката на това, как се казва се. Еми тя си призна тук, че мърсува там в Германия. Отива, работи там и мърсува. И питам мъжа й, изневерявал си на жена? Никога не съм ми изневерил. Вие разбирате ли какво става с тия семейства? Еми ще се разрушат тия семейства. Ще се разпаднат.
и се разпадна. И Исаия, ето той е, Осия, четах ви. Дъщерите ви блудват, снахите ви прелюбодейте. Вие имате такива нечестиви походи в сърцата. Искате мир, няма мир, ще ви изтребя. Това е, покайте се, изповядаш греха си и живееш. Криеш греха си и си заминаваш. Криеш греха си и си заминаваш. Сега казвам това не да ви обира сестрите, но имаш един Величко, как се казваше, от Пелопелски, от Божия църква. Той имаше такава дарба, Господ му говореше и му откриваше, директно му откриваше греховете на хора. С него сме ходили и цяла България. Повече от 100 жени, които беха болни от рак. 98 от жените признаха, че се изневерявали на мъжите. Чувате ли ми кожа? 98 от тия, само две жени, и то православни, скучиха и казаха не е верно. И тогава аз съм братче Величко, си ги говоря, е така, не вижда никакви видения. Тая жена от православната вика, ще го оправя, да ще ти съда за това, защото ми обвиняват самите девелелно. И той се вена вика, Величко, ти си лъгал, че Бог ти откровава, ти само си казвал, изневерила си на мъжът и те, еми вярно. Той знае, че масово е. Да, все едно Господ говори. Докато около голяма част от мъжете никога не съм изневерил на мъжът. Знам, че ми изневерил. Същия случай и с този случай, тази, дето дойде от Германия. Той дойде и дори. Не съм изнавил, но аз знам, че тя ми е. Е, това е проблем. Не може да изневеряваш на мъжа си и да искаш изцеление. Спри! Спри, ако искаш изцеление. Иначе той е блуден демон, те е вързан и ще ти закара, ще ти заведе и ще ти завлече в ада. Ще ти завлече в ада, защото пиянството е до време. Цигарите са до време, но сексуалният доман е до гроб, ако Господ не те освободи. На 100 години ще те мъчи сексуален бял, ако не се покажеш и ако не се откажеш. Това е истината. Това е истината. Аз ви казвам, 90 годишни старци са ми се оплаквали, че ги мъчат сексуални бесове. И какво става? Порно. Порно. Какво има да гледаш тази гностотия, бе? Абе, човеци, давай панчо. Така за човека, който има проблеми в службата. В събота свидетелствах, че 30 години работя в една служба и съм имал трима директори, които са вярвали в Бога и са ни помагали, и са ни подкрепили, но аз винаги съм се отнасял абсолютно лоялно към тях и съм изпълнявал всички задачи, които са ми нареждали. Служебни задачи говориш. И онзи ден се случи отново директорката да каже, че ни е подкрепила всичките, целият институт от началото на годината, отново материално, което показва, че тази жена носи отговорност за нас и мисли за нас, и мисли за нашето стимулиране. Но и института има достатъчно добри резултати, за да бъдем добре финансирани и оборудвани. Благодаря на Бога за това и ето този човек, ако е лоялен към, не вярвам директора му да е някой душманин, но все пак казват, че трябва да се покорявате на нечестивите директори, за да се обърнат. За Йордан. Значи виждам го качен на един трактор върху една нива, която се разорава. Каквото и да значи това. Така. Тракторист. Не, нещо не го виждаме като тракторист. Кой? Точно Йордан. Точно Йордан като... Абе, той ячък, какъв става за тракториста? Може да става, ама няма желание. Ама не го виждаме там за трактор. Така, за Маргаритка.
изповед, пост и молитва по мирния договор. Трябва... Тя се изповяда подробно. Знаеме, като си спомни некои играш, веднага го изповяда, дори вече и да не го изповядаш пред Бога, вика и защото трябва да ви кажа, че аз съм повярвал преди 60 години и сега онзи ден си спомних за някакъв човек, който съм съгрешил против него, той може да си е преминал. Тогава нещо съм го обидал. Господ ми напомня това, ето този човек, това. Викайте към Бога, прости ми Господ, очиствайте се, мислете върху това, какви са отношенията ви с хората. Не само с началници, и началници. Началници, гонители, предатели, прощавайте, прощавай, Господи, аз им прощавам и ти им прощавай. И ти им прощавай, да нема нищо да ви задържа. Молете се и се кайте. Кайте се, защото идват тежки времена. Идват тежки времена и няма да стане така с оп, помоли се. Помоли се и аз ви казвам, ето, моля се и виждам дървета, приготвени за горене. Виждам дървени въглища. Какво е това? Какво е това? Дърва за огън. Главни за огън. И са се покаял. Ама Бог може. Аз знам, че може. Но няма да го направите, като искрено не се покаяте. Ама искрено, не фалшиво. Едно, ако скриеш един смъртен град, скриеш и замина. Смъртен град, говорих онзи ден за гордостта. Давате ли си сметка, че гордостта е смъртен град? Православната църква започва да има беседи върху смъртните грехове. И първият е гордост. Аз. Аз, колко пъти на ден казваш аз? Аз. Давай, Панчо. Значи... Ама не дай да даваш такива съвети, защото ти си мислиш така, че е така. Димчо, тук ли си? Още не. Още не. Да ти кажа, неговите колеги, началниците са лоялни. Обаче колегите, като са чули, че е християнин и като се озлобяват срещу него, попе, и го тормозат, и го правят номера, и аз съм го изживял и аз също. Покорял съм се на началниците и не ги величай толкова тия началници, защото съм сигурен, че ако Господ ти разкрие живота на твоята началничка, ще види, че не е толкова. Искам да ти кажа, че с Димчо сме си говорили на тая тема и той каза, че трябва да се смирява. И се смирява. Но искам да ви кажа, че съм имал колежка, която се държеше безобразно с мене. И ако аз не мълчех и не... просто не се държех по съвсем различен начин, нямаше да се случи. Господ допуска. Знам го. А за Маргаритка и за всички останали, просто трябва да имаме режим на живот и физически и духовен. Не може да плюскаме като свине и да чакаме да сме здрави. Няма как да стане. Трябва да ядеме по-малко и така по-малко и когато ни се яде, но не да плюскаме като свине. Съжалявам, че го казвам. Така да Красимира, всички нейни близки да се молят за нея. Амин. Абсолютно без остатък. Молете се и Господ ще я прекърши. Ако имате възможност, молете се така и когато я срещнете и казвайте по няколко думи. Иначе няма да стане. Много лесно става, обаче ако човека реши. И при мен така се случи. Тежки, смъртни грехове, викам Господи, не мога там. И ме освободи, както брат Петър казва, и за цигари, за алкохол, и за всякакви други неща. Става много лесно, ама решение трябва. Твърда воля. Така, за Тончо. Значи това главоболие може да е от духовна опресия. Аз се молих за... ви полагах ръце върху хора, които не ги бях питал.
дали са вярват, дали са се изповядвали и какво. И 8 дена ме боля глава, ми се пръскаше главата. Мислете какво правите, помислете какво сте правили и се изповядвайте. Ако се сетите какво сте сгрешили, изповядайте го и главата ще ви мине. Може да е и физическо главоболието, силно подкиселяване от храна. От храна, защото киселината дразни нервите и се получава болка не само в главата, но и по тялото тяло. Земетресението, колебливото ще падне, здравото ще остане. И това е. Бог да ви благослови. За главоболието, не знам какъв друг го е водил, Петър Димков, но моята война страшно е болеше главата. И лекарите казват, не може нищо за пеналдини, не знам колко там нищо не помага. Нищо. И тогава аз познах Петър Димков, говорили сме си ние за изцеленията. Тадо, когато идете изцелени, съм вяра в Бога, неговите братя, такива дановисти, я прибрали да не я чете. Но го попитах дали може да доведа война ми и вика доведи я. И той я попита какво, как те боли, вика постоянно ме боли главоболие, страшно, тука ме боли, тука ме боли, тука ме боли. И той я погледна в очите, наистина. И лицовата диагностика е факт, но аз се съмнявам, че Петър Димков водеше дух, предсказвателен дух. Нали, може да греша, но той каза, картината ми е ясна. Имаш възпалена хипофиза. Сега, ако искаш да не те боли главата, направи си масаж с... Не масаж, а ще вземеш тесто от магазина, ще си купиш сини сливи, ще ги увариш сините сливи, ще ги измешиш с тестото, в една кърпа, слагаш на главата и така спиш. Война ми го направи, главоболието и че. От Бога ли е, дали дявола ли му е казал, но въпросът е, че главоболието и че. Не казвам, че и при тебе е същото. Но като се молим, Господ ще каже причината. А той може да я махне, без да ни обяснява защо ни. Сега, нека Пантелей да каже за това, което министъра е казал, какво да се махне от учебника. Кажи, Панчо. Да сте наясно, какви хора ни управляват. Днес прочетох в интернет една статия, днес поместено от Александър Утунов, обращение към министъра на образованието, защо тръгвате на война срещу Спасителя. Обращение към него. Министърът е взел решение от учебника по философия за 10-ти клас в гимназиите да се премахне думата спасение и спасител. Трябва да четем преко, ако има нещо разпоредено, а не някой казал и се опърнал и така нататък. Да се махне от учебника по философия спасение и спасител. За какво става дума? За какво спасение? Дали за спасението от Бога или спасение от Съветския съюз? Дали или от Варшавския договор?
От къде е това? Спасение или спасител по повод Евангелие? Във връзка с християнството. С християнството. Какво се коментира, какво Евангелие се коментира в философията? Трябва да го видим, ако има документ от министъра или от министерството и да коментираме него, а не... Панчо, защото може да е някакъв коментар на някои весела тази жена. Дала ли е през мирния дом? Да, какъв е проблема? Тя в момента има проблем, че не може да спи, сънува мъртви от много време, има проблем с очите и с краката са много пъти и е много трудно да ходи. Сънуваш умрелите, така ли? И те е страх, че са души да те взимат. Аз ми сънувам, ама те са родили, сега. Ако съня, който го сънуваш, те изобличават, че грешиш, че крадеш, че лъжиш, че правиш нещо друго, вземи го под внимание. Но ако греша не те изобличава, не те съветва нищо, кажи му на съня, заминавай си с нощта. Сутринта му кажи да си заминава с нощта. Защото има сънища, които са от плътта, сънища от страха, сънища от умрелите, говорите сигурно за умрелите, за това зони и после ги сънувате, нали? Те не са умрели, те са живи. Те са живи, само че едни са в небето, а другите се пържат в ада. Какво мога да ти кажа за умрелите, ако сънуваш някой умрел? Помисли и за всички останали си от нас. Какво е твоето отношение към този човек? Ти направи ли му нещо зло на този човек? Той направи ли ти нещо зло на тебе? А ти прости ли му на този човек? И ако не си му простила, трябва да кажеш, Господи, аз му прощавам. На тая душа, която е при тебе ли и във ада ли, аз му прощавам от сърце. И ако в едно цяло село, цялото село му прости, Бог ще го извади от огъня и ще му даде свобода и светлина. Затова ти се дават умрелите, за да помисли за теб. И не можеш да спиш, така ли? Да. Така. Онзи ден един човек каза, как може да спим? Като през нощта започваме да се молим и почваме да четеме Библията. Четеме, молим се, пак четем, пак и не се заспивам. И аз тая нощ го провах. Не мога да спа. Излезох, който има на креватче на двора, полежах малко, ама ми стана спотежно, не знах вътре. Молих се там, едни котлета дойдоха при мен, легнаха при мен, вънка. Молих се и по едно време ми се доспах. Така че това е начин сега. Ние ще се помолим за тебе, нали? Ние ще се помолим. Обаче, казвам ти пътя, по който трябва да тръгнеш, за да се оправиш. Четене на Божието Слово, молитва и съня ще дойде. Как се казваш? Гина. Господи. Казвам, че има проблем с очите, колебания дали да бъдат оперирани или не, и краката са много боли. Да, краката са и много боли. Господи, молим ти за тази душа. Да. Молим ти да я помилваш и да я благословиш, да й простиш греховете. Дай, Господи, дух на покаяние. Защото без този дух на покаяние и мирния дух ще бъде прочетен като книжка и захвърлен. Дух на покаяние. Моля ти да й говориш, ако тия хора, които ги сънува, им е извършила някакво зло, да се моли ти да й простиш. Ако те се извърши зло, да се моли ти на тях да им простиш, за да настане мир в душата. Моля ти се, смили се над нея, помилвай я. Ако се е занимава с магиосничество, с чародейство, дай дух на покаяние, да разбере, че е вършила зло против собствения си живот. Ако има наследствено обремене от баща, майка, от деди и баби, ако има кръвнина, покрий всичко с твоята кръв. Освободи от кръвнина. Освободи от наследствено обременение.
И сега те молим, Души святи, в името на Господ Исус Христос, докосни я и нека да мине силата на Святия Дух от тебето на главата и до петите, да престане главоболието и всичко това, което я смущава, и да бъде решен въпроса и да се оперират очите или да не се оперират. Дай мъдрост, знание и разбиране какво да направи. Амин! Едно неоседлано магаре. Едно? Неоседлано магаре. Има една такава приказка, понеже сега, вчера, онзи ден, ставаше дума за тия. А вие виждате, за тия побойща, как се казва, малтартирани жени. Знаете ли защо са малтартирани? Защото има една българска приказка. Не е косено, а е стрижено. Не знаеш това. Един мъж, една жена върват пред полето, една ливада била косена. Не, сестро. Няма нужда да се пара, не знаеш, че стои. И мъжа, казва, ей, колко хубаво косено тая трябва. Тя казала, не е косено, стрижено. Абе, не е стрижено, стрижи си с ножи. А се коси с коса. И бъдете го косено. Не, стрижено. И там имало вълна, такъв излък. И той е банал и е познал в излък. И отгоре тя потънала, нали, догоре, и тя пита, стрижена ли е ливатата или е косена? Тя викала така. Затова, идва тия проблем. Затова е над. Ами мъжът е по-силен, естествено. Ще му се пече. И някои жени тренират бокс. Ама той бокс, ама той като е шамароса мъжа и бокса му отива на кино. И затова не дейте взима страна. Не се занимавайте с тия, дето викаш, а журналистите търсят емоции, търсят хората да се въодушевяват. Не знаеме, не взимайте никаква мерка. Не знаеме каква е работа. Господ вижда, Господ знае. И така.